така, здравейте в урок номер 3. Свършихме с досадните 1 и 2, но те са фундаментални, колкото и така да ви е доста натрафано това нещо, което съм казала. За някой може би е доста ясно, за други не е точно така и е добре, че са го чули. Днес стигаме до митове и антитрендове за Instagram Stories. Ще ви разкажа няколко неща, които вече наистина са абсолютно демоте и вместо да ви носят ползи, ви носят негативи и не е добре да ги правите. Започвам набързо да ви споделя няколко неща, които са абсолютно тотален антитренд и не е добре да ги правите. Започвам с първи антитренд. Това е споделянето на стори на страни и на завъртания. Примерно, някой ви е тагнал, да кажем, в някоя стори. И вие го ви дава да го качите и вие на вашето стори. Идва ви на съобщение и вие го качвате на вашето стори. Това е супер. Качете го, леко го увеличете и го оставете както е снимано. Браво! Няма да стане много по-интересно, ако го завъртите. Няма да стане много по-интересно, ако го намалите и го завъртите или нещо подобно. Качете го така както е. Просто покажете този човек, който ви е тагнал, какво е споделил той. Това е идеята. Не е идеята вие да вземете нещо и да смятате, че трябва да го направите по-интересно или че то ще бъде скучно, ако вие го споделите по този прост начин. Но единственият начин да споделите нещо е точно така. Правилно, в правата посока, вертикално, снимано, точно и ясно. Не е нужно никакви завъртания, не е нужно нищо друго. Може да сложите някакъв стикер thank you или нещо подобно и това е напълно достатъчно. Това е тренд, който много не понасям и не знам защо хората са решили, че ако завъртат някакво стори или нещо такова, ще стане по-добре или нещо ще бъде доста по-интересно. Ами не, същото си е. Така, другият трик, тук съм си записала в пищова, другият трик, то не е трик, то е мит, както и да е. Да, другото нещо, което много не понасям, това е да споделите, че някой ви е споделил. Ужас, по-тъпо нещо, това няма и с извинение, но наистина е така. Първо се води повторяемост на съдържание, което изобщо не е добре за алгоритъма. Второ е повторяемост на съдържание за вашите последователи и за неговите последователи. Съответно, вече са го виждали за какво да го споделяш 1000 пъти. И в смисъл, каква е логиката? Кефиш се и споделя, че някой те е споделил. Не знам дали се сещате, това е, тук ще покажа, ето така. Как, примерно, аз съм тагнала даден бранд, той ме е споделил, че съм го тагнала, че съм си купила някакъв продукт и аз решервам това, че те са ме решернали. Не, това не го правим въобще. Благодарите му на съобщение, пращате му сърчица на този, който ви е решернал, но не решервате това, че той ви е решернал. В никакъв случай. Същото важи и за пожеланията за рожден ден. Колкото и да е мило, колкото и да е сладко, че толкова много хора ви тагват, пожелават ви неща, благодарете им на съобщение, пратете им лайк на сторито, вържете връзка, питайте ги как са. Това ще бъде много по-добре, отколкото да решернете 1500-те пожелания за вашия рожден ден. Гарантирам ви, че точно на третото пожелание, което сте решернали, вашите последователи директно ще скипнат и ще чакат 24 часа да ви мине рождения ден и чак тогава ще ви гледат сторитата. Гарантирам ви го. Също е споделянето на мемета. Тук има и плюс и минус. Споделянето на мемета е много забавна и интересна част, да се даде малко въздух на профила, вие споделили сте нещо смешно и интересно, гледайте то да не е споделено 500 000 пъти и да е толкова писнало на хората, че направо да те скипнат, защото им писнало да качвате неща, които вече са гледали 1000 пъти. И също така е добре, за да сте по-различни, да го споделите по естетически начин. Това ще говорим в другите блогове, как да правим съдържание, което да е от друго, да го качим като в по-естетически вид. Знаете, като качите квадрат, първо не може вече да качвате квадрат. Тоест, вие можете, но няма да е добре за вас. Инстаграм не харесва тези черни линии отгоре и отдолу. Това важи и за сторис и за Reels. Не качвайте квадрати в сторитата. Трябва да са разтегнати и трябва да са в формата за сторис, който е вертикален. Така че, ако качвате меме, директно от, примерно, фида на някой, той ще е квадрат, това няма да е добре и може би ще трябва да го преработите. Ще говорим за това допълнително. Много бързо и лесно може да се възползвате и да направите толкова яко съдържание, че
това ваше сторис, това ваше меме да бъде разшернато от много хора. Така, следващото нещо, което е голям антитренд, това е миксирането на много шрифтове и много големи шрифтове и емотинки и неща, и тук тагване, и тук настрани шрифт, и тук долу тагване. И... Не, значи по-добре, ако споделяте нещо, споделете го с малко шрифт, с една емотинка, разделете го на най-различни, на 2-3 сторита. Не дейте да претрупвате с текст. Не си мислете, че ако текстът ви е грамарен и вземе целия екран, ще бъде прочетен повече, отколкото ако бъде с нормален шрифт. Даже мисля, че ако го намалите повечко и го сложите на естетично място, за което ще говорим как се заснема контента и къде трябва да бъде слагано в това, за да бъде добре да хваща окото. Ако го споделите, така ще има много по-голяма вероятност да го прочетат, отколкото ако нашарите сторито с най-различни тагвания, хаштагове, локейшън и не знам си какво. Ако е доста по-подредено и визуално е приятно, ще бъде доста по-гледано. Другите митове, които искам да споделя, това е за алгоритъма. Както говорихме в TikTok, все още върви този тренд, че ако слагате хаштаг в сторитата, това ще ви показва в тези хаштагове, съответно ще ви води последователи или хора, които да гледат акаунта ви. Това не работи вече. За локациите говорихме, че вече работят от началото на тази година, така че добре да се възползвате от тях. Дори да слагате локацийка, може да я слагате малка, да я прекривате или да я изтегляте долу в екрана, за да не ви пречи на естетиката. Също работи. Според мен, както казах, ще се върнат хаштаговете, което ще бъде добре. Инстаграм са решили, че стори има на къде да се развива и това е супер. Не е случайно, те също така направиха и това нещо, което е вашето стори, да го превърнете в рил, защото много добре знаят, че хората са много по-опен да правят сторита, много по-лесно им е и съответно, понеже все още не чувстват риловете така, не се чувстват за свои води, според мен Инстаграм смята, че ако предложи ти да си превърнеш сторитата в рил, ще ти бъде много по-лесно да създаваш такова съдържание. И след като те имплементират толкова много неща в сторис, според мен те първа сторис ще го развиват още повече и те няма да останат на заден план. В никакъв случай. Другото нещо, което е антитренд, е споделянето директно на вашия нов пост в сторис. Както казахме, освен че е квадратен и вече това не е въобще добре за алгоритъма, се води повторяемост на съдържание, което хората вече са видяли или им е дразнещо да виждат, че вие сте споделили вашият нов пост. Особено направен по този квадрат и new пост. Нищо ново. Може да направите много алтернативи, така че хем да бъде интересно, хем хората да знаят, че имате нов пост, хем те да цъкнат и да им е интересно да цъкнат да видят вашия нов пост. В блог 2 съм отделила няколко урока на това, как може да ги представим и наистина да имаме интересно съдържание. Не си мислете, че като казвам блог 2 и 3, защото са платени, няма да имаме и тук, разбира се, основи на правенето на хубаво и красиво съдържание. Напротив, ще имам, но просто за някои неща наистина е доста повече време, доста повече апликации и съответно отнема доста повече време за уроци към вас. Затова тези неща ще бъдат обсъждани на следващото ниво. Моят курс е подреден така, че да бъде от самото от началото фундаменталните неща към вече по-професионалните, обработките и съответно следвам една линия, която съм изградила. Да се върнем сега на антитрендовете. Другото нещо, което е антитренд в сторис, това са, както казах, споделянето на постове, които са свързани с вас. В смисъл, вие примерно гледате някакъв TikTok, да кажем. И той кореспондира с нещо, което ви се е случило на вас през деня. Но вие го споделяте на стори, защото на вас ви е смешно. Но хората не са запознати с дадената история, какво ви се е случило, защо и те не знаят вие защо споделяте този TikTok. На вас ви е смешно, защото имате някаква предистория. Но на хората това не им е ясно и съответно този TikTok или този
това мем или нещо друго, което сте споделили, те не знаят вие защо го споделят. И съответно за тях е абсолютно непонятно и излизат, защото им е безинтересно. Хората, както казах, са разглезени. Това беше набързичко за антитрендовете. Ще ви споделя и някои други като визии на по-късен етап, като в PDF файлчета, да видите визии, които не е добре да правите, защото наистина са антитренд и по-скоро е по-добре да споделите нещо минималистично и красиво с наснето на момент, отколкото да правите това нещо, което няма да ви е от полза и по-скоро би подразнило някой, защото вече